Здравейте, мили хора! Аз съм Бисерка Вълчева, твоят детектив за вътрешни емоции. И днес ще направим една мантра за настройка за деня. Намери едно спокойно местенце, вдишай през носа, издишай през устата и си кажи: днес избирам да правя всичко бързо, лесно, с радост, любов и удоволствие. Колкото по-лесно, толкова по-изобилно. Почувствай тези думи, усети ги и си дай намерение днес да следваш тази насока, днес да следваш тази енергия. Днес избирам да правя всичко бързо, лесно, с радост, любов и удоволствие. Колкото по-лесно, толкова по-изобилно. Ако видеото ти беше полезно, сподели го с още хора. Нека да направим добро, да го пуснем и то ще се върне при нас. Пожелавам ти усмихнат ден и до утре!